Нощ и ден. Стихотворение от Рая Чаушева. Като в рок не прогледне моята нощ, защото сама си зарових звездите. Угасна жаравата в моята мощ, потънаха в нощен безкрай и мечтите. В открития космос безбрежно летя, отчаяно търся на почва да стъпя. Окичена с дръзки и мъдри слова, но търсеща, винаги търсеща пътя. Но ето и изгрев, дойде пак денят и разбрах, че нощта е измислица само. Като птици мечтите ми нови летят, а най-светлата кацна на моето рамо.